Здравейте, колеги полеви командири и експерти по сигурността. Добре дошли в канала Инструктор Пуки. Днешният тактически брифинг е нещо като наръчник за оцеляване в съвременната градска среда. Ще се потопим в това как историческите антитерористични стратегии могат да се преработят и приложат на практика за защитата на еврейски и израелски обекти тук, в Европа. Защото, нека си признаем, сигурността не е някакъв прашасъл документ в чекмеджето. Тя е жив, дишащ процес. Така че нека разгледаме реални тактики, които наистина работят на терен. И за да настроим правилно мисленето си днес, чуйте тези думи на бившия шеф на Мосад, Меир Даган. Принципите се раждат, за да се живее с тях, а не да се умира за тях. Точно в целта, нали? Този цитат е абсолютната есенция на нашия брифинг. Строгите, написани на хартия доктрини, звучат чудесно в заседателната зала. Но често се сриват при първия сблъсък с хаоса на улицата. Заплахите се променят буквално с минути. Затова се нуждаем от гъвкавост и адаптация в реално време, а не от сляпо подчинение на правила, които може би вече са безнадежно остарели. Ето как ще протече днешният ни анализ. Първо ще разгледаме защо гъвкавостта бие статичните доктрини. После ще проследим самата еволюция на заплахата. Оттам преминаваме към чисто практическите неща, защитата на уязвимите цели и защо разузнаването е абсолютната първа линия на отбрана. Накрая ще завършим с така наречената демократична дилема. И така, първа точка – гъвкавост вместо статични доктрини. Да видим какво означава това на практика. Представете си следното. Изграждаме модел за сигурност. За да работи той реално, инициативата трябва да идва отдолу нагоре, от хората на терен. Няма време да се чакат дълги, мъдни обсъждания от бюрократите на върха, нали? Всъщност, ако погледнем исторически, израелското ръководство съвсем умишлено избягвало да разписва единна железна доктрина за борба с тероризма. Може да звучи контраинтуитивно, но идеята е гениална. Те не са искали командирите да станат заложници на собствените си правила. Много по-добре е да се реагира активно на това, което се случва в момента, отколкото да се следва директива, която се проваля при първия тест на реалността. Това е огромен урок за европейските служби днес. Рамката трябва да ни насочва, да ни дава посока, но никога да не връзва ръцете на полеви офицери. Преминаваме към втората част – еволюцията на заплахата. Защото врагът днес изобщо не е този, който беше вчера. За да разберем какво ни чака утре, трябва да осъзнаем как се е променила играта през годините. И разликата е наистина стряскаща. Върнете се за момент в 50-те години на миналия век. Тогава основната заплаха са били федаините, инфилтратори, често подкрепени от враждебни държави, които е трябвало физически да пресекат границата. Днес обаче, особено тук в Европа, картината е коренно различна. Заплахата е асиметрична. Сблъскваме се с самотни вълци. Това са нападатели, действащи напълно независимо, водени от лично разочарование и радикализирани изцяло пред екрана на компютъра. Няма нужда от преминаване на граници, няма нужда от сложна логистика. Просто един човек с план. И логично, този нов тип заплаха изисква съвсем нов тип отговор. Едно време защитата беше чисто физическа работа – огради, телени мрежи, патрули, минни полета. Работело е тогава. Но днес, когато нападателят е спонтанен и се слива с тълпата, само тухли и бетон няма да ни спасят. Модерният подход буквално налага да скочим в бъдещето, изкуствен интелект, анализ на отворени източници, огромни масиви от данни. Трябва да хванем намерението, преди то да се е превърнало в действие. Което ни води директно до третата част – защитата на уязвимите цели. Или иначе казано, какво правим на самия терен. Говорим за онези така наречени меки цели – общностни центрове, училища, спирки на градския транспорт. Тяхната защита е истинският тест за ефективността ни. Имаме цял арсенал от превентивни физически мерки, изпитани в някои от най-враждебните среди на планетата. И те работят. Говорим за специализирани охранителни звена, които познават обекта до съвършенство. Говорим за интелигентни периметрови бариери, дори неща като паник-бутони в колите, които автоматично подават локация, или системи за светкавично предупреждение чрез съобщения при извънредна ситуация. Всичко това трябва да се интегрира в плановете за сигурност на уязвимите обекти из цяла Европа. И ако си мислите, че малките детайли няма значение, спомнете си случая с Дизенгоф център от 1996 година. Нападателят имал ясен план – да влезе и да се взриви в самото сърце на претъпкания търговски център. Но на входа вижда охранители, които съвсем рутинно проверяват багажа на хората. Една проста, елементарна проверка. Това го принуждава да детонира експлозива отвън, на улицата.
Да, трагедията пак е огромна, но тази единствена предпазна мярка буквално спасява десетки животи вътре в сградата. Запомнете, отбраната винаги е последното звено във веригата, но когато всичко останало се провали, тя е нещото, което спасява живот. Нека разгледаме още един иновативен подход. Така наречената процедура почукване по покрива. Представете си следното. Изстрелва се шумов заряд, който не нанася щети, последван от масови текстови съобщения до хората в сградата, за да се евакуират бързо преди реален удар по инфраструктурата на заплахата. Това е брилянтен пример за адаптация на тактиката. Целта е хем да се неутрализира опасността, хем съпътстващите щети сред цивилните да се сведат до абсолютния минимум. И това е критично важно, когато оперираме в гъсто населените градове на Европа. Преминаваме към четвъртата част – разузнаването като нашата първа линия на защита. Защото, нека сме честни, колкото и добра да е физическата ни охрана, тя винаги е реакция. Истинската, проактивна сигурност започва с разузнаването. Той е радарът, който хваща бурята преди да е ударила. Да, класическите методи като агентурата и прехванатите комуникации остават фундамент, но с появата на тези самотни волци, разузнаването от открити източници стана абсолютно жизнено важно. Социалните мрежи, публичните форуми, точно там се крият първите искри на радикализацията. И тук новите технологии влизат с гръм и трясък. Интегрирането на големи масиви от данни, изкуствен интелект и алгоритми за машинно обучение промениха правилата на играта завинаги. Тези системи пресяват океани от информация и намират иглата в купата сено. Благодарение на тях се отчита сериозен спад в атаките на самотни вълци през последните години. Защо? Защото алгоритмите ни помагат да разчетем намеренията достатъчно рано. Разузнаването вече не е просто пасивен наблюдател, то е активен, предпазен щит. И така, стигаме до петата, последна част – демократичната дилема. Това е може би най-тежкият концептуален възъл, който трябва да разплетем днес. Всяка една служба за сигурност в Европа живее в това постоянно напрежение. Той е като въжеиграч, който балансира между две крайности. От едната страна имаме максималната оперативна ефективност. Искаме да спрем заплахата на всяка цена. От другата страна обаче са нашите либерално-демократични ценности. Това е класическа игра с нулева сума. Ако затегнем мерките за сигурност до край, рискуваме да смажем гражданските права, като правото на личен живот. Всяко едно действие на терен се движи точно по този тънък лед. И нещата стават още по-сложни, защото врагът е наясно с това. Враждебните играчи съвсем умишлено използват нашите собствени либерални ценности като оръжие срещу нас. Те се крият сред цивилните, разчитайки, че демократичните общества ще се забавят, ще се поколебаят да ударят силно от страх да не изгубят моралната си легитимност. Това означава, че един полеви командир трябва нон-стоп, във всяка секунда, да претегли решенията си, да навигира между правилата, ограниченията и натиска на ситуацията. Как изобщо се вземат решения в подобна лудница? Всичко започва с кристална яснота. Преди изобщо да се предприеме каквото и да е действие, трябва много точно да дефинираме проблема. Каква е целта ни точно сега? Опитваме се да спрем конкретна атака, която предстои, или работим за неутрализиране на дългосрочната мотивация на цяла мрежа? Ако нямаме тази яснота от самото начало, на терен настава пълен хаос. И за да избегнем този хаос, разполагаме с ясна матрица за вземане на решения, създадена точно за хората на първа линия. Стъпка 1. Дефинирайте точно предизвикателството пред вас. Стъпка 2. Отворете тактическата кутия с инструменти и изберете правилната мярка. Стъпка 3. Пуснете я през теста за ефективност, струва ли си риска и ресурсите. И накрая стъпка 4. Може би най-важната – тестът за легитимност. Това наше действие съвместимо ли е с демократичните принципи, които всъщност сме се заклели да пазим? С това приключваме днешния тактически брифинг от инструктор Пуки, но финално искам да оставя една мисъл, която да ви държи будни. Сигурността на уязвимите обекти из Европа не се крепи на дебели папки с инструкции. Тя се крепи на бързината, интелекта и моралната преценка на хората на терен. Как ще намерим перфектния баланс между това да спасим човешки животи и едновременно с това да запазим свободата си? Отговорът на този въпрос се пише с всяка следваща операция. Благодаря за вниманието, бъдете на щрек и до нови срещи!